Здравейте отново, приятели! Това видео е по повод на въпроси от една госпожа, която е била измамена от строителна фирма, дала е пари, има документи, съответно няма никакъв проблем да осъдим строителната фирма, като има документи, най-малкото има от банковата сметка извлечение, че дава парите. Обяснява ми, че можем, ако си иска, да заведем и обезпечително производство, като искаме обезпечителни мерки, запор на банковите сметки на това дружество, на строителната фирма, за да бъде обезпечено вземането. След като поискаме обезпечителни мерки и съдът ни издаде обезпечителна заповед, като посочим кои банки искаме запор на банковите сметки до претендираната сума, съдът ще ни окаже в едномесечен срок да си заведем исковото производство. Това е най-бързият начин да се реагира с обезпечителни мерки, за да може, ако са останали някакви пари по сметките на тази фирма, да бъдат блокирани и следващите, които заведат дела, ако няма пари, са закъснели. Важното е ние да сме по-бързи, защото не се знае какво е състоянието на фирмата. Сега госпожата ми пише, че ще заведе такова дело само ако и кажа дали има пари в банковата сметка на фирмата. Сега, аз няма как да й кажа дали има пари в банковата сметка на фирмата и тя ми пише, че държи да знае дали случая имат пари в текущата си сметка. Дали случай имат текущата сума в сметката, с това няма как да го знаеме. Нито адвокат може да ви каже, нито никой. Дали имат пари преди да заведем обезпечителното производство и преди съдебен изпълнител да наложи запор на банковите сметки, няма как да се знае. Можем да извършим проверка в имотен регистър за това дали има имоти на името на фирмата. Ако има имоти, супер, можем да искаме като обезпечителна мярка и възбрана. Но няма как да знаем, има и банкова тайна, как да знаем на някого какви пари има в сметката, няма как да знаем. Чак когато имаме обезпечение от съда и отидем с тази обезпечителна заповед при съдебен изпълнител, който наложи запори, той също няма как да знае преди това дали има наличност по сметката, чак като се наложи запор, се обезпечи тази сума, до размера на тази сума се наложи запор, чак тогава от отговор от банката ще разберем дали има суми по банковите сметки и дали е обезпечена сумата, която претендираме. Няма как да знаем. Много хора, тук госпожата държи, защото тя не иска да заведе дело, да рискува да даде пари, без да знае дали има пари в сметката им и за съжаление няма как да знаем. Най-бързото е обезпечителна мярка, обезпечителна заповед, запор на сметки, но дали има пари в сметката няма как да знаем. Това е риска, това няма как да го научиме това нещо. Но пак с обезпечението ще си спестим някакво и време и средства, защото ще научим след това дали има пари в сметката, за да знаем дали има смисъл да продължаваме с исково производство. Тази фирма, ако няма нищо, напълно нейно име е куха. И всичко е останало похарчено, изтеглено, не можем нищо да направим. Но няма как предварително да знаем. Трябва все пак да се рискува, да се заведе, да се дадат някакви пари, обезпечителна мярка, запор на банкови сметки. Не можете да знаете това, и друг път съм го обяснявал, може би, в случая госпожата не иска да рискува, иска да знаем, няма как да проверим. Така че в този случай, когато фирмата се очаква да се лиши от средствата си, когато фирмата не е финансово добре, дължи пари на много хора, действате бързо с обезпечителна заповед, с надеждата да не са изтеглили всички пари, да има нещо или да има още някой да плаща пари, да може да се наложи запор на тази сума, да бъде блокирана и да си чака сумата блокирана там, банката да не я дава никой, докато си мине делото и имаме влязло в сила решение. Но предварително няма как да знаем.